се спаси, а някой от червените ще отпадне още в следващия епизод. Комбата ще бъде една елиминационна битка за трети пореден път. Дали късметът му вече не свършва, ще разберем другия път. А сега ще видим битка за MVP, която ще даде имунитет на някой от Марианов, Перси, Ронси, Елеонор и Ивка. Преди да разберете кой печели MVP, напишете коментар под това видео с вашето предположение. Приятно гледане! Ден 16. След тежката нощ, изпълнена с кошмари заради битката, е време инфлуенсърите да си дадат равносметка за различните компоненти от играта. А Кумбата ще получи нова задача. Продукция, добро утро, сутринта, още съм... Цяла вечер съм змей. Копалята мръсни. Филия с лютеница. Добро утро. Мощно. Как сте, бе, хора? Супер. Има някой в банята, котарачето? Котарачето. Не спахте ли? Да. Хлебарчето, бе. Гадно ли си беше много? Не беше приятно. Според мен тази позиция и мишките бяха най-гадните. Мишките бяха тегави, да. Гадни са, защото мишката бяха най-лесните. Не, единственото мишката е гадно, защото моята охап. Ама хлебарката, човек, хлебарката беше да ти е само главата. Тия мишки, верно, как ще им дадат мишки, бе? Тук ти е пълно с хлебарки и лазят и то Това не е каджабата с стресни да отиде въгъла. Те си щъкат. Естествено ще се щъкат. И не им пука. Бих издържал, ако примерно ме вкарат в голяма кутия с хлебарки, тогава няма да има. Само главата ми беше вътре, човек. Ама само главата не знам дали бих издържал. Абе, може би щях. Абе, страхирах се по едно време и те спряха да... Пък как пъпляха, човек. Знаеш как ще се чуеш? Аз съм много змей. Аз ви казах, че съм много змей. Аз се змей, че чеш да ме е толкова лесно. Малко се позабавиха от моят отбор. На катанката. Катанката? Ходим кръвната Алекс. На змиите. Държавите бяха най-май... Котарачето не успя да намери къде са тя... Цифрите. Всичкото беше лесно. Най-главното беше хлебарките и мишките, защото мишката моята гризне. Другите бяха нищо. Буквално нищо. Ама Алекс пещеше истерически, буквално. А, не при нас. Все едно 6 души. Като се разминахме, видях, че се Ама Ивка супер бързо реши задачата, човек. Габито 10 минути на задачата. Аз си казвам... 10 минути? Тръгва да смята някакви неща и викам наново. Аз първия път тя го прочете, аз вече го знаех в главата си целия код. Ти не можеш да кажеш. Аз направо подивявах, разбираш ли. Наново и всеки път, като чувам, че смятат грешно, наново. Не такова. Беше много яка игра, човек. Да, Не, за мен не беше яка игра. Не ми хареса аз. Това стебахи беше много гадно. Който пич бате ма играчо. Кинг съм си, бат. Това на себе си ли се кефи? Кинг бат. Колко съм готин, да. Цък. Кумби, сам ли си приказваш? Да. Благодарим за битовете. Аз съм, идвам. Ле Боже. Оле Боже, благодаря ти много. Уникално. Благодаря ти. С карта. Да. Усачка ли бе? Кашончето. Нема, ще ти го платя, обещам. Добре. Нема да изпържа никой път. Как те имена? Андрей. Да. Албенов. Кумбата е като дуфи в съблекалнията. 230. Да. Благодаря. И аз ти благодаря. 230 лет косачка. Само на платиче. Да. Идеал. Чао, лека работа. И... Кера го поръчах днеска дойде. Дойде ми пратката. Браво, бе! Да. Супер! Yes. Браво! Избана, вкарай тук да разглобиме. Какво ли е? Шкари е тук. Не, иска да вие първо какво ли е? Това какво ли е според тебе? Много се чуда. Змия. Оле Боже, какво ли е? Паткани, кутия пълна с паткани. Богата продукция, дава косачки. Всичко даваха и ток даде хората. Ама дай тук да те гледаме.
Какво да гледаш, бе? На прозореца, ева. Как косим тревата ли? Не, да те гледам как я сглобяваш. Но то, що си купи косачка? Може, да. Или това трябва да е реклама. Така. Ей, гледай къв робот, като бъге. Кумби, искаш ли чай? Не. Обратно, бе, ало. Айде, сега сглобяш с болчета, букуко. Еми да. Ма ще трябва да си смена Янцунга. Що? Няма да косим с това, ти утли си. Това е задача. Айде, да сме Янцунг. И що я плати? Или просто Няма да го... пранк, че Официален за сватби. Човеч, ти си е нормален. Копеле, ти си утре. Чай сега вием опътването първо. Айде, ама искам да го прочеш цялото. Да, сигурно. Почни от първата страница, веднага. Английски ми Какво трябва. пише на първата страница? Перси е пълен нещастник. Ще щеш на български, бе, скъпаняк. Да, веднага, да. Скъпаняк. Почвай да четеш веднага. Чакай малко, Как се бе. казва косачката? Чакай да намеря това. Иван, Къде купи? 230 аз видях. Ето го. Чети. Познайте държача на кабел до долната част на дръжката. Кой е държач Не, на кабел? отказвам се. Е, това е Така. държача на кабел. Долна част на дръжките го пъзни. Искаш и ти да сгубиш? Не, аз дам акъл. Чакай сега да видим. Това е държача на кабел. Не е това. Айде, разфърли частите по земята. Стига, сега ми говори глупости. Чакай Сглабай. сега. Коша. Сгубих ли коша първо? Не си сгубил нищо. Как ще да съм коша го сгубих, бе? Чай да прочетем и аз нещо тогава. Ти от кога мога да четеш? От вчера. Така. Сглабай. За да се възползвате в максимална степен от вашата машина, ви приканваме да прочетете внимателно съветите за безопасност и препоръките за експлоатация от това ръководство. Тези елементи... как да сглобиме дръжките, бе? Тези елементи ще ви позволят да оптимизирате експлоатацията на вашата косачка и да осигурите дългосрочна и безаварийна работа. Чули, бе? Да. Безаварийно. Да. Ама нали първо това трябва да се сложи. Това е сложено. Аз го слагам в момента, не беше сложено, ама как се слага точно? Сложено да е. видиме. Къде е това? Еми ето го. Ах, майко. Лъжето от глупав. Ти въобще не си отворил правилната страница. Ама това е ръководство за безопасност. Ръководство за безопасност. Ето тук е. Сега ме слушай. Никога да не се... Ето ги. Слушай ме много внимателно. Слушам. Никога да не се блокират защитните устройства, осигуряващи... Престани да четеш глупости, бе, човек, бе. Те не се научиш, бе, човек. Ма какво да се Може да научим? загинеш. Добре, дай да си сгубим косачката, първо да сгубим, после че ми кажеш. Може да се гинеш. Дай да сгубим машинката първо, искаш ли? Това се забранява използването на вашата косачка. Това се цял комбайн, верно? След приемане на субстанции, Не, оставяме. които могат да попречат работоспособността ви. Чекай сега, трябва да си пян. Да не се работи на неустойчив терен, твърде близо до длъбнатини или по-наклон над 25 градуса. Колко е наклона, бе? Мерил съм го. Добре, мани тата птия, моли ти се, че фърли тата тига река. Не, бе, дай! Ще безопасността и всичко. Ще фърла. Добре, дай ми я. Няма да чуем повече, дай ми си я. Не. Дай ми си я. Чекай да ти прочетем шивата опътва. Не. Айде, дам опътва да ти казвам какво беше. Ти че ми кажеш. Ей, тук ми чете опътване 30 минути, имате как се... И аз се мъчим тук да сгоим шиваната косачка. Първо, за да знаеш как се оперира с това, трябва да го имаш. Как като го нямаме? Той сме безопасно за сглабянето. Вие сте подвижна театрална постановка, момчета. Та, за газа ли го държи, бе? Чакай, бе. Беги, ще настинеш. Ще настинеш. Влизай вътре. Влизай вътре. Изберете между трите височини на дръжката в зависимост от ръста на потребителя. Нисък, среден или висок. За мен е висок ръст. Ти си среден. Използвайте витовете с правоъгълната шайба. Добре. Дай да ти помагам. Аз ще четем сега, дай. Готов ли си? Готов си. Монтаж на дръжката. Чекай, бе, човек. Няма да стане косачка от това. Внимателно. Надуми се главата. Аз четем бавно. Никога не се докосва ауспухът, за да избегнете риск от изгаряне. Чули ме? Ти че ви кажеш, че си го Какъв пипам. ауспух има косачка на ток, бе? Има, бе. Теслата тогава, що няма ауспух? Мани се по-добре. Мани се от тук по-добре, молим ти се. Стой да продължим. Сванах му цялата схема, не бе, няма страшно. Няма какво да четеш, наистина, разбрах го, Перси, моля те, престани. Повтори на точките. Че не трябва да го правя пиян и другиран, разбрах. Да.
Еми, добре. Още една? Че Перси е шиван нещастник. Съсипа ми здравенцето този човек тук. Не, маним се, човек, молим ти се. Мани ми се от главата, молим ти се. Не ме гони. Ако вчера се бях махнал от главата, ти нямаш ли да си тук? Така е. Престани да ми го напомня. Сега ще прочета друго нещо. Слушай ме сега. Баси досадник. Не ме гледай с този поглед. Де остави ме намира, бе, човек? Трябва да се научи как си да работи с косачката. Ма аз знам, аз съм косил. Кога? Косил съм. Ти си косил само с сърп. С сърп, да. И аз съм прост човек. А знаеш как се пуска? Как? Сега ще ти обясним. Сигурно има копче за тази работа, не знам. Предполагам, изненада име. Нема копче. Це, какво е це? Трябва да налееш бензин първо. Стой сега. Очевидно. Да прочетем още нещо. За да се пазиш от азбука. Скобите за фиксиране на кабелите. Кой го вкарал тази къща, бе? Кой е този извратеняк? Маков, Грамсмиер, Тук е бе къв бензин. Воля Дик, Шон, Смерде... Това беше смешката, бе, тапако. Ха-ха-ха, но... Стален. Това е на немски, братле. Еми да. Морския Нали бек. каза испански? Еми не мога да намерим испански. Чакай. Добре, фани тази дъжка са, фани. Сега, една секунда. Нека да бъркаме нещо, брат. Ще откачим. Е, добре, това за кой слагаш тук, като не е тук? Още един досадник дойде. Майко мила. Как да не, ще има удобно това точно за болта, който влиза точно ето тук. Точно за отвътре, бата. Ще е къс болта. Точно Да, и това трябва да е отвънка. Еми да, точно така го слагаме. В момента ти викаш, що го слагаме. Виж, и дупката трябва да влезе. Положението Това е... трябва да е отдолу. Много баби хилово бебе. Седиш се. Пишката трябва да слезе долу. Обратно. Пишка. Обратно е. В смисъл? Еми ето това. Аха, сети ли се? Е, това трябва да заключва тази схема. Да, финезията е ясна. Айде, давай, извързи го това от една страна. Аз съм ги вързал долу всичко. От една вързи, почвай да косиш. Ей. Добре, що? Това трябваше да е тук, брато. Нема време вече, долу. Чекай, бе, стой, бе. Няма да е долу. Как че ще е долу, нали, че ще скине кабел? Готово е това от тази страна на бръзавито. Да, ма... това трябваше да е горе. Нема значение. Има значение. Нема го разглавяме пак. Разгубил. Нема го разглавяме повече. Да, аз ще го разговаря. Стой да станем. Почти в Дубай с тебе ми е най... Success. Huge success. Готови сме за финалното ланчване, брат. Нямам търпение вече. Ще излети ли совалката? Да. То верно. 3 часа се едно ракета сглавяха. Тя се тежи тази мама. А? Тежи си. Тежи си, да. Ама днес ще окуса всичко. Да, ще. Дай да ти го пребера това вътре. Не, ето топ. Как да минаваш там, тук те може да известя, бе, брат? И сега кумба не ти ли е топло? Кумба? Кумба! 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 Не ти ли е топло? Не ти ли е топло? Добре. Искате ли за тъшака разсъвника? Айде. Да, искаме, естествено. Айде, Кумба, и аз съм тук, да, бе. Иска. Айде! Се вече с попадка, бе. Да не стръхне. Какво си правите? Ето сега вече е добре. Ето сега вече съм истински градинар. Да, сега вече сте градинар от класа. И лавата спалня всички. Се обличаме само, че май. Казах с тениските. С тениските ли казаха? Така ли, бе? Да. Това беше под зомби, видели? Време е победителите от отборната битка, сините, да се състезават за спечелването на MVP, което дава имунитет в следващите номинации. С помощта на другар от загубилия отбор, инфлуенсърите трябва да балансират с един крак люлка, в края на която има ваза, постепенно пълнена с вода от приятелите им. Участникът, който успее да задържи най-дълго време баланс, печели. Ето как сини и червени играят в отбор, но пък не чак в отбор, защото ще си пречат, докато си и помагат. Така е. Ако сме готови,
Готови сме. Ти ще се Всеки от приема синия тук, бе. отбор да си Как избере един крак, крак? с който ще Ако падне, държи дъската. Избери той да ти поздравя. С десни ли ритиш? С десни ми е опорен. Лева и ги слагай. Не, десни ще ми опорен. Видете го, като внимавате да не гътнете още от сега може на лева да глазата. стоиш, кой ти е по-балансиран тестване. Поставете вашия крак след 3, 2, 1. Давайте. И повдигнете леко, а Помагачите вашите помагачи да махнат да кофа. издърпат кофата напред. Точно така. Аз си представих съвсем друго. След една минута ще ви добавим Искате ли да играме сиртаки? водичка. На Марианов е най-нависоко. Да. Пачето ми се дига бая. 15-16 Ти дни. то 15 дена. Той е един мускул, когато не се използва, само да ви кажа, че атрофира. Така ли? Ами, Тъпо. няма значение. Сам се преба. Заклевам се преди да влеза вкъщи, ми беше 30 салта, сега какво му стана, не знам. Това ще ви оправданието. Благодарим ти, Кумба, че изкуси така тревата. Ще получиш специална награда. Няма проблеми. Аз за моите брати да и вас. Може да отидете да напълните чашата и да се подготвите, когато ви дадем знак и сипвате. Додолу напълнете. Така просто потепаш чашата и вадиш. Това е пълна чаша. 5 секунди може да пълните, ще ви кажем. Вече може да пълните. Ако някоя ваза падне, Полей му патето. е гейм овър. Айде на местата. Марианов подпря и току-що загуби битката. Как подпрях, бе? На Подпрял си долу на земята. Как съм подпрял на земята, бе? Как не си, бе? Подпрял си на земята. Не си ли подпрял на земята? Въобще не съм подпирал, въобще. Сега не е на земята. Ела да видиш, няма да мръдна. На земята ли е? На земята е. Искаш да видиш ако е на земята как ще е? Дали ми стръпнаха таза? Майка, Пребан. стръпна ми таза. Спокойно! Кой има баланс? Тим 95 баланс. Може да си пълните водичка. Помагачите. Ти обувки са ми много неудобни за това. Стръпна ми таза. И да изсипвате. Сипваме, нали? Пълнете. На патето на Нори падна. Патето на Нори се дави. Милото пати се удари. Но само е над водата. Това е женска игра. Много ме боли таза. Това е Перси оттече, Не няма те боли какво. нищо, братле, престани. Знаем, че Перси има от най-красивите, най-изявените, най-физически добре подготвените пръстци. Така твърди той. Пусни го леко надолу. Натам. Водовете ми пожарна бот много. Пусни тежестта малко по средата, бе. Пусни, смени позицията. Перси вече си държи крака. Перси ма малко тегъл. Разклати му се патката. Държи още, държи. Подскача. Не мърдай! Айде! Ех, май. След загуби, вие може да си сипвате по една чаша. Газа ми. Остават момичетата, явно това е по-женска битка. Естествено, че е по-женска. Що? И може да сипвате. Сипвайте. Са много по-леки. Аз като казах, че всяка една битка може да бъде спечелена от всеки един човек. Много ясно е. Заобщо няма никаква лойка. Перси се опита да се сдържи, но... Не мога. Беше много яко танцово човек. Много ме сванаха. Таза. Едно малко, Как ама се силно. момичета? Добре. Абе, по-лесно виждаш, ама краката им падат. Не се дигат. И може да сипвате нова чашка. Само жена може да задържи Наиска толкова една патка. Ниско. Простак. Натъжава ли момичета? Не. Волята им е силна. На кой най-много му трябва MVP? Добре, че не беше елиминационна битка. На кой най-много му трябва MVP според вас? Аз съм казал, че според мен на никой тук не му трябва нашия отбор. Верно? Да. Мисля, ако ти изгонят. Да ме гонят? Може да се насочвате към кофата с вода. Добър 10 минутки. Как са краката, момичета? Нори? Добре. Ивке? Не ми се говори. Няма да те питам. Няма да те питам. Сипвайте. Те в принцип могат да бутнат техните помагачи каната и да ги прецакат. Що не ми бутна каната, бе? Да ме беше гръбо. Аз си изпущих на Нали са приятели? Да. Ако мислиш, че може да смените много бързо крака, пробвайте. Да. Пробвайте. Да, със сигурност. Не го пробвайте. Ти си добрички, аз съм гадния. Не, вярно, аз мога да съм гадняр. Я бъди гаден.
Ива, вдигни кръка малко. Ива. Браво, бе, ти са над 10 минути вече. И отново да налеете. О, ти! И отново. И отново да сипете. Вау! I can't believe it. Сега ще ги завали дъжда. 15 минути и 15 секунди вече. Браво, момичета. Ева. Ивка поглежда към Нори. Пускайте всички едновременно. На фотофиниш да се гледа. Ивка най-ниско. Започвайте да сипвате. Рони не мърда. И Нори не мърда. Сипвайте. Сипвай бармане догоре. Още една чаша. Още един път. И после още една. 3. 3. Изчакайте се. Сипвайте. И още една чаша. Тази ваза. Изчакайте се. 5 кила ваза, бе. Сипвайте. Прекрасни, благодаря ви. Щом на никой не му трябва имунитет, що се борят толкова? Защото им си играе на хората. Няма какво правим, цял ден скучаваме. Какво правим, иначе? Майко, тия са луди, брат. Браво, момичета. И сипвайте. И още една. Колко тежи тази ваза? И сипвайте. Преля му патката. И още една, за да прелея навсякъде. Колко е щастлив обаче. И още една да преля. Патката е навън. И сега... Патката е навън, вазите преливат. 3 дни по-късно. И сега освен да чакаме, не знам. Коя минута стана? 20-та. 20-та минута. 20 минути. Браво, бе. Нека ръкопляскаме. Колегата ме пред Браво, бе, момичета, вие сте много железни. Какво ни издържаваме по 4 секунди? 2 минути издържах. Тая игра става по-лесна, като ти слагат да тежиш. Само че, тя са... Тежат ли ви вазките? Честно казано, не очаквахме да издържите толкова дълго. Подценихте ни, така ли? Да. В началото е по-трудно от края. Да. Имаме едно предизвикателство от апаратната. Момичета, слушате ли? Да. Погледнете право нагоре към небето. Сега. От сега нататък гледайте нагоре. Нори, гледай нагоре. Айде. Ето и Ивка падна, гледайте нагоре. Окей, това стана вече. Това беше гадно, но. Човек, браво, 25 минути издържал да си направо машина. Рони губи баланс и Нори е... Нори, стой, не мърдай! Стой! Остели го направо го изстреляй го. Да свали вазата! Избивай комплекси! Браво, Нори! Тя беше станала като делва, нямаше я мръдна цял Когато ден. им казаха, погледнете нагоре, айде, баланса го нямаше. Това беше много гадно. Гадно беше, да. Поздравления! Нори, ти си MVP. Браво, Норито. Браво, честито! Благодаря. Може ли да се запазя? То в един момент този крак въобще спираш да го усещаш. Ние на Спираш да го усещаш. Ама той е долния. То долния, браво, супер игра беше. Браво, хора. Беше супер игра. Знаме къде се разпределяме. Браво, колежки. Момчета, сега масаж на краката на момичетата. Браво на вас, момичета. Браво. Беше супер игра. Браво, много сте добри, наистина. Браво. Благодарим, че гледахте и този епизод на къщата на инфлуенсърите. В следващият епизод един от комбата, Дидо, Габи, Алекс и Котарачето ще напусне предаването за винаги. Подкрепяйте вашите фаворити в коментарите, а докато сте там, може да подкрепите и нас, като ни последвате навсякъде и харесате това видео. Имаме ексклузивно съдържание, което може да гледате само ако сте членове на канала. За сега ви казваме чао, ще се видим в следващия епизод. Абонирайте се за канала и напишете в коментарите какво мислите за самия епизод. Ще се видим, когато се видим. В следващия епизод ще видите. Заповядайте, драги инфлуенсъри. За втора поредна вечер, тук в нашата инфлукаравана. Готов ли си, Кумба? Ами не, но да. Боже, мой бате, какво става в тази държава? Ей, съсипахте ме. Чакай, ай, обърках азбуката ли, бе, брат? Какво става, бе? Дете, бе, дидак? Не се излага. Вие това дидак. Не се излага, бе, човек. 1, 2, 3, 4, 5. О, това ще е трудно. Логика. Логика няма. Има. А не, това няма. Л няма, М няма. Кутия, още една кутия. Друга кутия, която аз не виждам. Оп! Освободи го това. Освободи се. И може да излизаш. Който време спира. Логика няма.
И да живее КПТ. Аре! Отиваме да се гмуркаме. Който му се гледа гмуркане да идва. Който не му се гледа да не идва. Да прогнозирам кой ще отпадне. Това на тия битки не мога да прогнозираш. Трудна работа. Но Дидака ще отпадне, аз съм сигурен. Той е виновен за всичко. Аре, лека чат. Така да е. Лека. Тия да няма да дойдат да гледат. Тия да чудуват. Не лека. За вас тежка. Цъкайте тук, идвайте там.